Приятели на Дечко. Ето, че отново сме заедно. Аз съм доктор Ангелова, педиатър от град Бургас. И днес накратко ще ви запозная с това какво представлява сепсисът и как се лекува. Сепсисът е патологично състояние, при което в кръвния ток постоянно или периодично попадат патогенни микроорганизми и техните токсични продукти, като предизвикват определени клинични прояви. Септикопиемията представлява развитие на метастази, така наречените гнойни огнища в различни органи и органи от различни системи. Основен елемент на сепсиса е изходното огнище, откъдето става навлизането на патогенните микроорганизми и техните токсини и разпространението им по кръвен път до различни органи. Дори най-баналната инфекция, на пръв поглед банална инфекция, може да доведе до развитие на сепсис. Това може да бъде една ангина, един бронхит или пневмония, една инфекция на пикочната система или инфекция с друга локализация, стомашно-чревния тракт и други. На практика, всяко едно изходно огнище може да доведе при определени условия до развитие на сепсис. В детската възраст най-честите причинители са стафилококите, конкуриращи се с грам-негативните бактерии. От тях това могат да бъдат различни щамове на ешерихия, салмонели, портеус, клепсиела, псевдомонас. От грам-позитивните бактерии участие в развитието на септично състояние могат да вземат пневмококите, стрептококите, менингококите. В зависимост от възрастта на детето са и различните причинители. Но най-често казахме това са стафилококите и грам-негативните бактерии. В епидемиологично отношение много е важен фактът, че в детската възраст главна част от септичните състояния е резултат на вътреболнични инфекции и проява на хоспитализъм. Организмът на детето, особено този на новороденото и кърмачето, с функционалната си незрелост, нестабилното си имунно равновесие, склонността към генерализиране на инфекциозното огнище и инфекциозния процес, са особено податливи и склонни към септични състояния. При сепсиса се наблюдава обща хиперплазия на органите, особено тези на ретикулоендотелната система, каквито са черния дроб и слезката, и развитие на гнойни огнища далеч от входната врата на инфекцията. У немалка част от починалите от сепсис деца се установяват хеморагично-некротични промени в отделни органи. При сепсиса в клиничната му картина основен е фебрилно-интоксикационния синдром. При по-големите деца се проявява стресане, висока температура, обща интоксикация. А при по-малките температура може да няма, стрисания не се усещат, но техен еквивалент са проявите на гърчов синдром. Водеща в ранната детска възраст и при кърмачетата е интоксикацията, която се наблюдава с падане на телесното тегло, с бледосипкав цвят на кожата, с тежко общо състояние при детето. Тук съществена е интоксикацията. Езикът е обложен, черния дроб и слезката са увеличени, по кожата могат да се наблюдават хеморагично-некротични лезии, понякога стигащи до тежки некрози на дисталната част на крайниците и носа. У децата с сепсис може да се развие най-тежкото осложнение – септичен шок с последващи бъбречна и дихателна недостатъчност. Много бързо, особено у кърмачетата, се развива тежка анемия, позитивират се чернодробните проби. Параклиничните изследвания показват засягане на много органи. Най-важно от всички изследвания е микробиологичното изследване, т.е. изолиране на причинителя от различни телесни течности, като това могат да бъдат урина, разбира се, хемокултура, изследване на кръв,
изолиране на причинителя от ликвор, или това е гръбначно-мозъчната течност, изолиране от кожни лезии и други секрети. Диагнозата сепсис се изгражда въз основа на епидемиологичните данни, наличното изходно огнище, продължителната хипертермия, интоксикацията и позитивната хемокултура, т.е. изолирането на патогенния причинител от кръвта. Въпреки успехите на съвременното лечение, сепсисът, особено в ранна детска възраст, е с лоша прогноза. Лечението е комплексно, активно и включва интензивно проследяване на детето, почасово следение на основните жизнени показатели, по възможност радикално саниране на изходното огнище. Много важно е прилагането на имунопротективна и стимулираща терапия с гамаглобулин, гамавенин, имуновенин, антистафилококов гамаглобулин, антиграм негативна плазма, преливане на прясна кръв. При хемодинамични и хемостазни увреди са показани и кортикостероиди. Водещо обаче е приложението на антибиотични препарати. Започва се с един или няколко антибиотика с широк спектър на действие спрямо предполагаемия причинител. А след получаване на антибиограмата, антибиотика може да бъде сменен, съответно чувствителността на съответния микроорганизъм към дадени антибиотици. Обикновено се започва с големи дози, с венозно приложение. Успоредно с антибиотиците се прилагат, както казах, на кортикостероиди и имунопротективни и имуностимулиращи продукти. Особено внимание изискват рисковите групи болни деца, тези, при които е прилагано предшестващо имуносупресивно лечение, като най-често те стават жертва на вторична суперинфекция и развитие на сепсис. Независимо от това, малко са в негативни краски изложение, трябва да кажем, че благодарение на съвременните постижения на медицината, съвременното развитие на фармацията с непрестанното получаване на нови и по-широкоспектърни групи антибиотици, когато диагнозата се постави на време, когато се вземат мерки на време, и това страшно заболяване е лечимо. Благодаря за вниманието.